Здравейте! Тема в следващите наши няколко ревюта. Това е Aspire с нейните подсистеми. В случая това е Aspire с Victor Fun. Спомняте си, че съм правил ревю на Victor Pro. Един изпарител, който лично на мен много ми допадна, така като решение, като вариант, като визия. Victor Fun обаче е доста по-различен от него. Да видим какво представлява. Общо взето насочеността на следващите няколко пода е в ниската ценова група. Така, в кутийката, освен една много малка дипрянка, няма нищо друго и пред нас е Victor Fun Aspire. Какво представлява това малко подче? Както казах, от Aspire, въпреки че това е фирма, която е от 2010 година на пазара, това са 12 години, има множество награди и така нататък, в последно време се ориентирала към подсистемите от всякакъв вид. Конюнктура. Така, какво представлява тая система като технически данни? Най-напред, вградената литиево-полимерна батерия е от 400 мАч. Зареждането е с USB-C, с ток от 0,5 ампер, което означава, че за 50 минути ще се зареди. 6 мА е толкова. Това, което е характерно обаче за нея, това е теглото ѝ от 30 грама. Повтарям, 30 грама. Тежи това нещо, почти не се усеща в ръката. Много пластмаса. Танка е 2 мл и съпротивлението на койла вътре е 1 Ом, меш. Така, това са накратко технически данни, няма кой знае какво вътре. Произвежда се в 5 различни цвята, като е особена структурата му. Вижте какво представлява. Това е пластмаса, която е направена ергономично и удобно, тя не се плъзга, устойчива е на износване и има интересно подбрани цветове, виждате ги, така има някаква заигравка в тях. Чипсета, който е сложен вътре, е характерния за Aspire ISP чипсет, който предлага стандартните 6 вида защити. Индикацията е само една, това е един светодиод тук, който свети в бяло, който показва различни неща. Например, показва свети, когато се използва и когато се зарежда, примигва 10 пъти, когато е заредено на цяло и съответно според сработването на защитата в книжката има описание. Така, но да го разгледаме какво представлява. Две части, основно тяло и кертридж. Кертридж е еднократен и когато се изразходва, се хвърля. Писите же и материала. Материала е плътен. Ето вътре разположението на койла. Дрип типа. Излизаме отдолу. Магнитни задържания, контактни пинове, вход за въздуха и капичка, през която се зарежда. Отворя е морък. Големия дропер не влиза. За сметка на това влиза тънкия дропер. Добре. Така, около кертича какво има? Няма други съпротивления. Само това е 1 Ом меш. 2 мл танк. И с това въпросът приключва. Това, което е интересното обаче за цялата Victor серия, това е дрип типа. Дрип типа е особен. Той не е стандартен 510, а си е техен
И това, което е интересното, че тук в кутийката, освен кабела USB и USB-C, имаме и едни филтри. Много обичат в последно време хората да се заиграват с тези филтри. Филтъра, както много пъти съм обяснявал, е начин да се докара така едно цигарено изглеждане. Така, стандартен филтър, показвал съм ви много пъти, просто го пъхате на мястото на дриптипа. Така, ще пробваме и с двата, за да видим как е реализирана самата база, бих не е нарекал, но по-скоро модуло. Изходното напрежение на този модул е константно и е 3,7 В. Въздуха влиза през два отвора, ето тук. И от другата страна аналогичен отвор. Така, подаването на въздуха, аз ще се опитам да пусна допълнително осветление. Така, подаването на въздуха е по средата и тук са двата пина. Не мога много да го покажа, защото няма какво да светне вътре в камерата. Общо взето, нищо ново под слънцето. Сега това, което ще направим, е, аз разбира се ще използвам филтъра, ще заредим с моята любима течност за тестове. Бързо и лесно се пълни, колко са 2 мл. Докато го оставим да се напои, може да разгледаме какво представлява самия картридж, съвсем елементарен, къс и тънък изпарител, изпарител нагревател, широка основа, която е с трислойна защита да ни протича тук. Това, което се забелязва, не знам дали тук успявате да го видите, но това е, че въздухът влиза почти направо. Ето този отвор тук, направо и за нагоре. Въздуха се подава от пина ето в тази страна и тук под моя кръгъл влиза. Няма никакви чупки и гънки. За сметка на това, това нещо трябва да е много тихо. Нека да го пробваме. Това е, което се чува отвътре. Така, слагаме картриджа, никаква индикация тук не светва. Докато го чакаме да се напои, разбира се, може да проверим с колко зарежда. Според бумагата трябва да зарежда с 0,5 ампера. Тя батерията е заредена, но ето ги 0,5 ампера. И светодиода свети. Така, изчакваме още малко да се зареди и правим проба. Така, мина време и сме готови за пробите. Класически МТЛ-ски вкус. Не търсете някакъв уау вкус в това нещо, но вкусът е приличен. Така, усещането от филтъра, за което не веднъж съм говорил, разбира се, уникално. Това, че самото подче тежи много малко, също е интересно. Иначе като цяло нищо ново под слънцето в цялата тая система. Добре, сега да пробваме как е и с този дриптип. Също добре.
Въпрос, както се казва, на вкус е дали да ползваме филтъра или да ползваме пластмасовия дрип тип. Като цяло, какво мога да кажа? Ниско бюджетна система, заложена най-вече върху еднократните използвания, защото това в край на краища го вземаш и го хвърляш, когато свърши. Сагаш следващо и продължаваш. Ефтина малка система, която може да ви задоволи потребности в някакъв период от време и на някои хора това да се хареса. Тия, които обичат по-ефтино, нямат някакви големи претенции. Тук няма бутони, всичко е на дръпка за действане. Изобщо всичко е минимализирано до края. Един такъв продукт малко шир потреба. Не мога да кажа нищо хубаво, не мога да кажа и нищо лошо. Разбира се, системата си работи, вкуса не е лош, не е лоу, изобщо, както винаги, Aspire стои някъде по средата на цялата тази схема. Това беше всичко от мен за подсистемата Virtual Fun от Aspire, от мен, от Smoking Maniac. До скоро виждане!